Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днешното предаване е под знака на извънредните избори за български парламент. Според последните данни, Има такъв народ е водеща политическа сила при 98,92% от гласовете. Как гласуваха българите в чужбина? С нашите сътрудници от близо и далеч ще видим как премина вота в държавите с големи български общности. Знаете, за тези избори бяха разкрити рекорден брой избирателни секции 782 в 68 страни. От Централната избирателна комисия съобщава, че има голямо забавене с приема на документи от чужбина и обясняват това с факта, че избирателните секции са двойно повече. Ето и резултатите от техните гласове на нашите съграждани зад граница до момента при 82% обработени протоколи. Има такъв народ 35,01%, Демократична България 18,51%, Движение за права и свободи 18,28%, ГЕРБ СДС 9,05%, Възраждане 6,20%, Изправи се мутри вън 3,65%, БСП за България 3,56%. Започваме с поглед първо към съседна Турция. Над 17 600 души гласуваха в Истанбул и Бурса, два града най-компактно населени с български граждани. Активността е малко по-висока от тази през април, но по-ниска от очакваната. На машините, не машините за гласуване, а традиционно декларациите се оказаха повод за скандали и напрежение в югозападната ни съседка. При 55% обработени протоколи в Турция, ДПС получава 89% от гласовете, ГЕРБ СДС 5,8%. От Истанбул предава Александър Марков и Владимир Богдански. Здравейте от Истанбул. 17 600 души успяха да гласуват в Истанбул и Бурса, двата града най-компактно населени с български граждани. Данните от протоколите на секционните избирателни комисии показват, че в Бурса са гласували около 9000 души, а на територията на област Истанбул, който включва града плюс още някои по-малки населени места, са гласували около 8500 души. Активността е малко по-висока от тази през месец април, но доста по-ниска от очакваната, предвид три пъти по-големия брой разкрити избирателни секции. През април в Истанбул гласува около 6000 души. А първоначалното разпределение на резултатите при частичен брой обработени протоколи от секционни избирателни комисии показват, че в града на първо място с най-много гласове е Движението за права и свободи. Избирателният ден премина сравнително спокойно, без сериозни инциденти. Няколко пъти се стигна до напрежение, тъй като представител на политическа сила настоя декларациите за гласуване да бъдат попълвани от изселниците собственоръчно на български език вътре в изборното помещение пред секционните избирателни комисии. Изселническите организации и хората дошли да гласуват настояваха да могат да влизат с предварително попълнени декларации. Така или иначе, това е вечния спор на изборите в Турция. Няколко пъти, около три пъти, се наложи полицията да се намеси, за да тушира напрежението, а Централната избирателна комисия сложи край на този спор в късния следобед със свое решение, с което разреши гласуването с предварително попълнени декларации. Разбира се, за да има пълна картина от гласуването в Турция, трябва да се изчакат секционните протоколи от големите градове, като Одрин, Текирдаг, Чорлу и Измир, освен, разбира се, Истанбул и Бурса. Така или иначе, отново трябва да кажа, че равносметката от изборите тук е избори, които се проведоха при доста по-ниска избирателна активност. Слаб беше интереса към гласуването, това беше очевидно и към края на изборния ден, около 20 часа, когато не се наложи той да бъде удължен. Машините затрудниха предимно по-възрастните гласоподаватели, но с помощта на членове и председатели на секционни избирателни комисии те успяха да гласуват. Деня приключи в 20 часа, а обработката на протокол от машината, премахването на флаш паметите и изобщо запечатването на плика с всички компоненти отне около 15 на минути, но изчакването за потвърждение от Централната избирателна комисия, че данните, изпратени към тях, са приети, отне повече от 4 часа и процеса приключи някъде към полунощ. В Германия с машини гласуваха избирателите в 56 секции, в това число в посолството и Българския културен център в Берлин. За това ще ни разкаже Катя Костова, ръководител на избирателна секция там, която пристигна преди малко от германската столица. Здравейте! Как изглеждаха нещата в Берлин? Имаше ли много желаящи да гласуват? Каква беше избирателната активност, поред вас, в сравнение с предишния вод?
В сравнение с предишния вод, избирателната активност беше малко по-ниска, но имаше достатъчно желаещи да гласуват. Изборният ден премина изключително спокойно. В изключително спокойна обстановка, тъй като на предишните избори имахме 4 секции, които бяха разкрити, 3 в посолството, една в Български културен институт. На тези избори имахме общо 8 секции и това облекчи хората. Хората не се редяха на опашка, всеки избираше къде да отиде да гласува. Изключително спокойно премина самия изборен ден, който започна в 7 часа и свърши съвсем нормално в 20 часа местно време. Гласуваха малко по-малко хора, отколкото на предишните избори, но това е съвсем обяснимо, като се има в предвид, че в Берлин-Бранденбург в момента е ваканция и голяма част от нашите сънародници вече са планували своите летни почивки. Може би са и в България. Твърде възможно. Нека да кажем, как беше срещата на човека и машината в Берлин? Как премина? Имаше ли затруднения? Не. Никакви затруднения нямаше. Бяхме инструктирали членове на всяка една комисия, които обясняваха на всеки един гласоподавател какво точно да направи, за да не се сбърка по някакъв начин самия процес на гласуване и да не се случи така, че машините да спрат да работят. Ние имахме именно такива страхове, защото имаме опит от предишни избори, на които сме гласували само с бюлетини и сега искахме наистина да минем само на машинно гласуване, защото с бюлетини, знаете, много по-бавно, много по-мъчително, но оцеляха нашите две машини до последния момент и всички гласоподаватели, които пожелаха, гласуваха на машини. Да. Централната избирателна комисия, както споменах малко по-рано, съобщава, че идват по-бавно обаче гласовете от чужбина. Каква е причината за забавянето, при положение, че така добре е вървял самия изборен ден? Изключително лоша комуникация с хората, които отговаряха за секциите извън България. Ние имахме много лоша комуникация. Мога да дам пример още от предишния ден, когато получавахме изборните книжа. Посолството, дипломатическите представителства, консулства се бяха погрижили перфектно ние да получим всичко на време. И в момента, в който ние пуснахме решенията, с протоколите, с които уведомяваме ЦИК, че сме получили всичко необходимо, трябваше да чакаме порядъка на 4-5 часа за потвърждение, просто което е съвсем едно окей, получили сте, добре, разпускаме ви, тръгвайте си и така. И вече на следващия ден беше плачевна комуникацията. Почти всички си изключиха телефоните. Мога да ви кажа, че ние бяхме, моята секция, Берлин 1, беше една от 39-те в света, които бяха избрани да преброяват дали резултатите, които излизат от машината, съответстват на всяка една бюлетина, която е пусната. И въпреки всичко, ние в 10 часа, 22 часа и 10 минути бяхме пуснали към ЦИК всички необходими протоколи, след което някъде, може би около 2 часа през нощта, аз се обадих и незнайно как се свързахме с някой от ЦИК, който ни обясни, че ще ни обработят приоритетно. Лошото е, че приоритетно означаваше 2-3 часа по-късно, а искам да ви кажа, че в 10 часа сутринта все още в посолството имахме колеги от секция, които не бяха получили дори едно уведомление от ЦИК, че техните документи са пристигнали в ЦИК, което е потресаващо. След което започнаха да ми звънят колеги от Мюнхен, от Франкфурт, от различни градове. Оказа се, че никой не може да се свърже с ЦИК и никой не получава потвърждения. Искам само да обясня на вашите зрители, защото те може би не знаят как се образуват едни избори при нас. Те са на принципа на доброволци. При 115 секции ние имаме ангажирани около 850 човека, които се грижат за тези избори. И тези 800 човека трябва да стоят и да чакат в продължение на 30-40 часа някой да реагира. Никога до сега, в тези години, в които аз съм била и съм правила избори, никога не е имало толкова лоша комуникация с ЦИК. Една препоръка в едно изречение. Какво трябва да се подобри? Може би повече хора, след като има два пъти повече секции, да назначат повече хора, които да обработват тези секции. Защото на следващите избори доброволците, които в момента работеха, няма да ги има. Те няма да дойдат отново, за да стоят 48 часа недоспали. Не знаете наистина в каква унизителна ситуация ни постави Централната избирателна комисия. Да.
Надявам се, че слушат и ще имат предвид за организиране на следващи избори. Благодаря, че дойдохте от летището направо в нашото студио. И аз ви благодаря за поканата. Благодаря. Машини за гласуване бяха доставени в 31 секции в Испания. Какво се случи в горещата неделя? Чуйте разказа на Ирина Цонева. Добър ден! 42 градусовата жега в вчерашния ден и многото летни отпуски на сънародниците ни са най-вероятната причина за ниската избирателна активност в Испания този път на фона на близо 20 000 българи гласували тук на предишния вот на 4 април. Повече опашки и хора имаше разбираемо в секции в Марбея и Малага, например, където има и много български туристи. Всичките можеха да гласуват с личните си карти и подадена на място декларация. Така направи и нашият екип. Вижте още в обобщението, което направихме с оператора Любен Бързаков. Повечето хора успяха да гласуват до обяд, а машините в цялата страна не затрудниха дори възрастните хора. Машина нормално, като на банкомат. Нямахте трудности? Не. Някои наши сънародници пък заявиха, че няма да гласуват вчера. Защото от 30 години, живейки навън, нямам моралното право да гласувам и да определим живота на България и на българите. От общо 9 секции, 3 в посолството и 6 на други места в Мадрид, само в една секция се гласуваше с хартиена бюлетина. Ние сме нова избирателна секция, която в последния момент решихме да организираме и да открием в Кослада. И поради указанията на ЦИК, избирателна секция трябва да е стара, с над 300 гласували на предишни избори. И затова сме без машинното гласуване. Сравнително слаба избирателна активност, нямаме хора, както виждате, спокойно. През целия ден застъпници на политически партии следиха вота. Наблюдаваха и как в посочена с заповед на ЦИК секция 1 в посолството протече контролната проверка дали броят на гласовете в машината отговаря на този на разписките в кутията. Някакви нарушения? Здравейте, изборния ден преминава спокойно, без изборни нарушения. Има дребни засечки на машините, на гласоподаватели. Се решава всичко бързо и точно. Няма ги хората, просто слаба активност, избирателна активност. Но всичко се справиха много бързо и беше много бързо изборния ден. С 67 секции, 31 с машинно гласуване с общо 58 машини, Испания се подрежда на четвърто място след Обединеното кралство, Германия и Турция. С изключение на малки технически напасвания, нали, в началото на деня, в хода на изборния ден нямаше сериозни проблеми с машините, т.е. нали, машините бяха използвани и бяха технически изправни. Нали, това е най-важното, нали, за нас. А имате и някакви сигнали за нарушения в тези 67 секции на територията на цялата страна? Нямаме сигнали, нали, към момента. Точните данни за избирателната активност в Испания на вчерашния вод очакваме от ЦИК. 56 секции от общо 135 във Великобритания са гражданите ни гласуваха с машини. Как протече изборът там, ще ни разкаже сега Веселин Пълнов. Добър ден, Лондон. Здравейте! Помним опашките и напрежението от миналите избори. Как протече гласуването този път? Да, на предишните избори беше доста тежко и сложено. Имаше опашки, имаше закъснения. Знаете, даже в една секция не можаха да упражнят правото си на глас с гласоподавателите и въпреки добавения час към това. Сега обаче при 135 отворени секции, най-много в чужбина, откъдето и да било, изборите притекаха много спокойно, много добре, много нормално. Машинното гласуване не беше никакъв проблем. Вие споменахте 65 машини в 56 секции бяха разположени. От разговорите ми с хората, които бяха там, организаторите, доброволците, те казаха, че няма проблем никакъв. По-старите хора малко по-оплашено подхождат към машината, но при положение, че им се обясни каквото трябва, всичко протича нормално.
Така че, да, може би малко изненадващо, но този път тук изборите бяха много добре организирани. Разбира се, аплодисменти за това получават най-вече доброволците, за които стана дума, и за Германия. И проблемът тук наистина не беше в изборния ден, а на следващия ден, защото и тук много чакаха, докато получат ответ от Централната избирателна комисия. Тук някои изборни секции затвориха чак към 10-11 часа местно време, което е 1 часа българско време, което наистина е недопустимо тези хора толкова дълго време да чакат някакви информации от ЦИК. Имате ли впечатление в Великобритания повече хора ли упражниха правото си на глас или както и споменахме за Германия бяха по-малко заради сезона, вероятно? Да, все още няма пълните данни, но като гледам все пак какво излиза до момента, може да се каже, че активността е може би леко по-слаба. Повече от 32 000 гласуваха на последните избори. Сега може би ще бъдат малко по-малко, но активност имаше. Разбира се, създаваше се измамното чувство, че няма активност, защото имаше много отворени секции и нямаше видими опашки. Но това наистина не означава, че активността е била по-слаба. Нека да кажем, вчера имаше още едно голямо събитие, освен изборите в България, в което участваше Англия. Как се усети загубата при вас в Лондон? Голямо разочарование? Да, ми вчера беше един наистина много такъв тежък ден за журналистиката, ако мога така да кажа, защото избори, европейско първенство, дори тенис турнира в Уимбълдън имаше мъжки финал. Разбира се, загубата беше понесена много тежко. Англичаните имаха голямата нагласа, че ще станат европейски шампиони. Те чакат за това вече 55 години. Не се получи. Италия им открадна купата, отнесе я в Ром, не Холм, както се пее в една песничка тук. Тежко понесаха. Днес, между другото, е неприсъствен ден, общо взето, насякъде в Англия. Нагласа беше, че той ще бъде неприсъствен от радост, но той е неприсъствен от мъка. Така че това е положението. С нощи гледахме стадионите, в които бяха препълнен Уембли, разбира се, с хора. Направи впечатление. Доскоро имахме едни от най-тежките мерки в Великобритания. По същия начин и на изборите ли беше положението при гласуването и на стадиона? Като че ли нямаше COVID във вчерашния ден? Не, мерките се спазваха. Както знаете, Великобритания продължава да е в локдаун, макар че на 19 юли премиерът Бори Джонсън го обявил като ден на свободата. Това, между другото, трябва да бъде потвърдено днес. Той ще даде нарочна пресконференция по-късно, за да потвърди дали 19 юли остава денят на свободата и дали всички, наистина всички мерки ще бъдат вдигнати или все пак някои ще останат в сила. За самите избори може да се каже, че всички мерки си бяха, трябваше да се спазват. Носенето на маски. Спокойни. Да сме спокойни за вас и за нашите съграждани. Благодаря ви. Утре ще разберете повече и за изборите в Съединените щати. Един комичен случай, прочетен в Твитър, който свърза нашето голямо събитие и изборите с спортното събитие на Европа. Футболния финал между Великобритания и Италия. Английски фенове са поискали да откраднат българското знаме в една от секциите в лондонския квартал Илинг, мислейки го за италианско заради същите цветове. А британският премиер Борис Джонсън написа след финала: този английски отбор заслужава да се възхвалява като герой, а не да бъде обект на расистски публикации в социалните медии. Тези, които го правят, трябва да се срамуват от себе си. Ние също вярваме, че уважение заслужават и победените, и победителите на футболния терен и, разбира се, извън него. Става ви казвам довиждане и до утре. Останете с БНТ. Приятна вечер!